Здравейте! Сега ще ви покажа как да си тествате локалната мрежа, локалния интернет. Отваряте браузъра и пишете openspeedtest.com. Тук слизате надолу и сваляте за каквато операционна система искате приложението. Аз вече го имам свалено, инсталирано. Пускате приложението. Тук ви показва вашия IP адрес на компютъра ми в случая и порта, който трябва да напишете. Копирате го. Поставяте го в браузъра и стартирате тест. Моята LAN карта работи на 2.5 гигабита, само че тръгва на 1000, защото рутера ми толкова са му портовете. Тази скорост тества само локалния интернет, няма нищо общо от интернет, който доставчика ви предоставя. И ето ги моите скорости. Може да си свалите и от телефона също и да тествате Wi-Fi мрежата си и така нататък. И много важно, ако ползвате антивирусна, аз в случая съм с Note 32, трябва да отблокирате самото приложение от антивирусната, иначе ще ви изписва, че няма връзка с сървъра. Това е за сега. Сега ще тествам. Инсталирал съм приложението и на телефона, сървъра, и това ми дава като адрес. Сега ще го тествам и от телефона, свързане безжично, нали, към рутера, и през компютъра отварям адреса, който ми показва в телефона. Тук има значение и рутера на какво разстояние е от самия телефон. В моя случай горе-долу е на около 3 метра от мен. И това е.